Anong napili mo dyan? Best Diamond. Minus 50%. Ang pisa lang sale. Best Diamond in Antwerp. Minus 50%. Minus 50% pa. Of Diamond. Gold. Gold. Diamond. Thank you.
Harbe kesef. Harbe. Kama. Nista kera. Да, да, до 10 евро, ще ги признати че не знаят, че ще ги дадат. Е, не мемо, че сте на мъжка. А и му звиде лагра мъжна. Му звиде лагра мъжна. И звиде на пьеса. Пати. Пропон сим. Ти? Хора му отдел, че мърна му отдел. Той вен точно къде си, та ротун. Ще кунде, абе е вони ротун, ще? Daya mola. The wedding ring. Wedding ring. No, what I mean is that it's one